поставяш граници често означава да умееш да казваш не. Задача, която не винаги е лесна. Порочният кръг се затваря, колкото по-малко се уважаваш, толкова по-малко те уважават и другите. Пътят към това не винаги е лесен. Даже никога не е лесен всъщност. Но всяко малко не, казано своевременно, е голяма крачка към едно по-здраво да. Да към себе си. Какво представляват личните граници? Личните граници са невидимите линии в нашите взаимоотношения, които определят докъде се простира нашето аз и откъде започват другите. Те служат като ориентир за приемливо поведение, помагат ни да се чувстваме комфортно в контактите си и защитават личното ни пространство. Границите могат да бъдат емоционални, например, доколко допускаме чуждите емоции да ни влияят. Физически, дистанцията и допира, който позволяваме, времеви, как разпределяме времето си за другите и други. Тяхната функция е да очертаят ясно какво приемаме и какво не в отношенията на околните към нас. Да поставяш граници често означава да умееш да казваш не. Задача, която не винаги е лесна. Много хора изпитват неудобство или вина, когато трябва да откажат чужда молба или очакване, особено ако се страхуват, че ще изглеждат нелюбезни. Въпреки това, умението открито да заявим своите нужди и ограничения е фундаментално за нашето психологично благополучие. Ако не определяме и отстояваме своите граници, рискуваме нашата идентичност да се размие под натиска на чуждите мнения, желания, което води до фрустрации и усещане за загуба на контрол върху собствения ни живот. И тук искам да засегна една тема, която е значението на границите в интимните ни взаимоотношения. В романтичните и семейните връзки здравите граници са от ключово значение за изграждането на взаимно уважение и доверие. Те показват на партньора какво е приемливо, какво ни наранява, като по този начин предотвратяват неволното прекрачване на линии, които могат да породят обида. Границите определят взаимоотношенията ни с хората. Чрез тях установяваме поведение, което не вреди на личното ни пространство. Когато двама души уважават границите си, всеки се чувства по-сигурен и ценен като отделна личност, а близостта се гради на основата на автентичност вместо на сливане. Липсата на граници в една интимна връзка може да доведе до съзависимост, ситуация, при която единият постоянно дава, а другият постоянно получава без баланс. Например, ако винаги се съгласяваме с партньора си и пренебрегваме собствените си потребности, за времето можем да натрупаме огромно негодование или да изгубим чувство за себе си, за себестойност. Ясните граници позволяват на всеки партньор да изразява собственото си мнение и нуждите си, без страх от това да бъде отхвърлен. Парадоксално, това засилва емоционалната близост, защото и двамата знаят, че могат да бъдат честни един друг. В дългосрочен план границите действат като имунна система на връзката. Пазят я от натрупване на обиди, неразбирателства и дисбаланс на силите. Важно е да отбележим, че поставянето на граници не означава изграждане на стени или враждебност към другия. Здравата граница се комуникира с уважение и яснота, без да обвиняваме от срещната страна. Например, вместо да се отдръпнем мълчаливо при неприятен коментар, можем спокойно да кажем: не се чувствам добре, когато ми говориш по този начин. Нека общуваме с повече уважение един към друг. Така партньорът разбира нашето очакване и има шанс да го уважи. Когато границите се спазват, връзката процъфтява. Има място и за близост, има място и за индивидуалност. Сега ще поговорим малко и за границите в приятелските ни отношения, защото те там също са доста важни. Дори в най-близките приятелства личните граници са от решаващо значение за просъществуването на това приятелство. Понякога приемаме, че с приятелите всичко е позволено поради високото ни ниво на доверие и неформалност. Но доброто приятелство също изисква уважение към лично пространство и потребностите на всеки. Ако единът постоянно налага своите желания, например, винаги очаква да сте на разположение или взима решенията вместо вас, това може да натежи и в най-здравата връзка. Здравословното приятелство балансира близостта с автономията. Всеки трябва да има свободата да каже не
на покана или услуга, без страх, че ще загуби приятеля си. Истинският приятел разбира, че отказът понякога не е проява на нелоялност, а акт на самоуважение. Например, ако един приятел иска постоянно услуги от вас, вие винаги се съгласявате, дори с цената на личен дискомфорт, в един момент може да се почувствате изтощени или раздразнени. Изясняването на границите. Имам нужда от почивка и време за себе си днес и не мога да изляза. Предпазва приятелството от подобни натрупани с времето напрежения. Липсата на граници в приятелството може да доведе до чувство на използване и недооцененост. Например, ако вие винаги изслушвате проблемите на даден човек, но когато вие имате нужда, той не е насреща. Това показва дисбаланс, който трябва да бъде адресиран. Поставянето на граници тук може да означава да изразите нуждата си от реципрочност. Ценя нашето приятелство, но напоследък усещам, че моята подкрепа някак не се отвръща. Имам нуждата и ти да ме изслушваш понякога. Истинските приятели ще откликнат на подобна откровеност. Ако не го направят и продължат да пренебрегват границите ви, тогава е добре да преосмислим доколко тази връзка ни носи позитиви всъщност, защото всъщност ние се свързваме автентично там и тогава, когато ние сме съответни на начина, по който се чувстваме и това е прието от другата страна. И всъщност, накратко, границите в приятелствата поддържат уважението и равнопоставеността. Те ни позволяват да се чувстваме спокойни и уверени, че можем да бъдем себе си, без да бъдем осъдени или манипулирани. Съвременната схема терапия на Джефри Янг дава дълбоко обяснение защо някои хора изпитват огромни затруднения да казват не и постоянно поставят другите пред себе си. Янг описва така наречената ориентираност към другите като една от 5 основни области на схемите. В нея попадат някои ключови схеми, за които няма да говорим в момента, но те са пряко свързани с границите. Тези схеми се формират в детството и представляват дълбоко вкоренени вярвания за себе си и света, които ни карат да пренебрегваме собствените си нужди в полза на чуждите. Сега ще засегна част. Схема подчинение се изразява в усещането, че трябва да се подчиняваме на желанията и волята на другите, за да избегнем конфликт, гняв или изоставяне. Хора с тази схема потискат собствените си желания, мнения, емоции, особено гнева, защото вярват, че техните чувства нямат значение за околните. На повърхността те изглеждат съгласни и безпроблемни, но вътрешно често трупат напрежение и негодование. Рано или късно това потискане може да се прояви под формата на пасивно-агресивно поведение или на очаквани изблици на гняв. Така виждаме класическия сценарий. Човек, който никога не отказва нищо, но после избухва за дреболя. Всъщност този взрив е резултат от дълго неизказано недоволство. Следващата схема, която ще разгледаме, е схема наречена саможертва. Описва доброволното и прекомерно посрещане на нуждите на другите за сметка на собственото ни благополучие. Тези хора искрено се стремят да помогнат и да не причиняват болка на околните. Често мотивацията им е да избегнат чувството за вина или да запазят връзката си с важни за тях хора, заслужавайки любов чрез жертви. В краткосрочен план саможертвата им носи удовлетворение и усещане, че са необходими, но в дългосрочен собствените им потребности остават недовлетворени, което води до хроничен срив, гняв към тези, за които толкова всеотдайно се грижи. Например, човек, който постоянно поема допълнителна работа за своя колега, за да му помогне. Може в един момент да се почувства използван и ядосан, макар че сам си е създал тази ситуация, неглижирайки себе си и поемайки чуждите отговорности. Следващата схема е схемата търсене на одобрение и тя се проявява като непрекъснат фокус върху получаването на похвала и приемане на околните, дори с цената на собствената идентичност. При нея човек гради поведение и избори изцяло според очакванията на другите, жертвайки личните си мечти и мнения. Самооценката му зависи отвън, а не отвътре. От това дали околните го одобряват, вместо от вътрешните му ценности и собствените му убеждения за себе си. В резултат на тази схема хората често губят представа кои са всъщност. Превръщат се в хамелеони, които винаги казват желаното от събеседника. Това, разбира се, прави невъзможно и ясното поставяне на граници. Как да кажеш не, ако се страхуваш, че на другия няма да му се хареса? Търсещите одобрение често се съгласяват на всичко и после се чудят защо се чувстват празни и объркани. Тези, ориентирани към другите схеми, обясняват защо определени хора са склонни постоянно да прекрачват собствените си граници. Дълбоко в себе си те вярват, че нямат право на тях.
Причината обикновено се корени в детството, когато детето получава любов и приемане само ако е добро, послушно или полезно. То научава, че личните му граници са маловажни. С порастването тези хора несъзнателно възпроизвеждат същия модел в живота си. Стават вечно ангажирани с това да удовлетворяват чуждите нужди, често привличайки и хора, които са доволни да получават безкрайно и без мяра. Добрата новина е, че схемите могат да бъдат лекувани. Осъзнаването им е първата стъпка. Да забележиш, че казваш да автоматично и да се запиташ какво чувствам и искам аз всъщност в тази ситуация. С времето и с терапевтична помощ много хора успяват да предефинират тези дълбоки вярвания, да развият по-здрав аз, който поставя граници без вина и без страх. Сега ще разгледаме тази тема и през една друга терапевтична модалност, иначе казано неоархианската перспектива и в частност мазохистичният характер и границите. Психотелесната школа на Вилхелм Райх и неговите последователи описва мазохистичния характер като личностова структура, която удивително съвпада с профила на човек, не способен да поставя граници. Тук терминът мазохистичен няма сексуално значение и се отнася до характер, склонен да понася страдание, да търпи и да се саможертва. Докато под повърхността кипи потиснат гняв. На съвременен език понякога наричат човек, който издържа на всичко. Според неоархианската парадигма, този характер се формира в ранната детска възраст, когато детето развива чувството си за автономност и правото си да казва не към родителя. Ако попадне насилно обаче контролиращи родители, наказващи или засрамващи такива, детето научава, че неговото не е позволено. Вместо здраво отделяне се получава буквално смазване на волята на детето. Родителите нахлуват в личното му пространство, диктуват му какво да чувства, кога да яде, кога и къде да ходи, с кого да играе. И в такава среда маникът няма право на собствени граници. Всяко непослушание бива наказано или осмяно. В резултат детето се отказва от борбата за самостоятелно взимане на решения и за изразяване на себе си, за да оцелее психически. То се научава да бъде добро, тихо, угодливо на другите, вечно съгласно. Своя протест и гняв то заключва дълбоко вътре в себе си. И всъщност какъв възрастен израства от едно такова дете? Мазохистичният характер като възрастен често е най-милият и услужлив човек в стаята. Усмихнат, отзивчив, винаги готов да помогне. Никога не повишава глас, извинява се дори когато не е виновен, остава до късно, за да свърши още нещо, защото някой трябва да го свърши. Ако нараниш, той вероятно първи ще ти прости и дори ще те утеши, че нищо и няма проблем. На пръв поглед това изглежда като ангелско търпение и доброта. Но зад тази фасада често стои дълбоко чувство на безсилие и тайна ярост. Такъв човек не знае как да изрази недоволството си директно. Затова то изтича на порции, чрез пасивна агресия, инат, самосаботаж или периодични нервни сривове. Райх описва това състояние като мазохистично блато. Колкото повече хора се опитват да извадят мазохиста от тресавището на страданието му, да му помогнат, иначе казано, толкова повече той затъва, пасивно съпротивлявайки се на промяната. Това е така, защото през призмата на травмата си той не вярва на никого. Нали именно този, който обичал родителя, го е наранил и потиснал. Следователно, всяка помощ от близък може несъзнателно да се възприеме като нова заплаха за свободата му, срещу която той пасивно се бунтува. Мазохистичният характер има и огромни трудности с поставянето на граници, тъй като в съзнанието му границите са били синоним на наказание или отхвърляне. Той е научен, че трябва да заслужи любовта, като се слива с желанията на другите. Това много прилича на описанията по-горе при схемотерапията, на схема саможертва и търсене на одобрение. И не е изненада, че ориентираността към другите съвпада с мазохистичния характер в характерологията. Например, мазохистичният тип изпитва силен страх да не загуби емоционалната връзка с обекта, било то партньор, приятел или авторитет. Затова избира стратегията на хамелеона. Винаги да бъде добър, да бъде удобен, да бъде незабележим като товар. Психологът Пит Уокър нарича тази реакция примиряване. В контекста на травмата стремим се някак да избегнем конфликта, като се съгласяваме с всичко и всички, дори за сметка на собствените си нужди. Разбира се, тази стратегия има огромна цена. Животът на тези хора сякаш принадлежи на всички останали, само не и на тях самите. Такъв човек
всъщност често се събужда с усещането, че живее по чужда програма, отчужден от собствените си желания. Липсата на граници го превръща в перфектната жертва на чуждите капризи. Той може външно да не се оплаква, но вътрешно страда от хроничен стрес, вина и ниско самочувствие. Това не е просто личностова особеност, а пряк резултат от детската му история. Когато като дете научил, че няма право да казва не и че любовта се купува с подчинение. Като възрастен на този човек му е много трудно дори да осъзнае, че има право да иска нещо за себе си. Добрата новина и тук е, че осъзнаването е първата стъпка към промяна. Тази характерова структура може да се научи да разпознава и уважава чувствата си. В терапия често се работи върху изкарването на потиснатия гняв наяве и постепенно отстояване на личното пространство. Първо в защитена среда, а после навън в реалния живот. Когато такъв човек започне да казва не на дребните неща, той открива, че светът се съгласява, приема и даже утвърждава на моменти това, че е казал не. И всъщност всички продължават да го обичат. Понякога дори повече, защото започват да го виждат истински. В следващата секция ще разгледаме именно положителните ефекти от поставянето на граници, както и последствията, когато те липсват. И нека започнем с това какво се случва, когато не поставяме граници. Липсата на лични граници води до редица негативни последици. Както за самочувствието на човека, който ги пренебрегва, така и за качеството на взаимоотношенията. Ето някои от основните проблеми, които възникват там и тогава при отсъствието на ясни граници. Загуба на идентичност и ниско самоуважение. Когато постоянно се съобразяваме с чуждите желания, започваме да се питаме аз какво всъщност искам. Човек може толкова да се изгуби в угаждането на другите, че да няма контакт с собствените си потребности. Това размиване на идентичността подкопава самоуважението. Щом животът ти се диктува от други, несъзнателно си правиш извода, че твоето мнение няма стойност. И тук един учен казва, ако не казваме не когато е нужно, сами позволяваме на хората да прекрачват границите ни и да влияят на живота ни прекомерно. Така личното ни аз отслабва и се превръща в отражение на чуждите очаквания. Следваща точка – натрупан стрес, фрустрация и тиха ярост. Неспособността да откажем и стремежът винаги да удовлетворяваме другите често водят до вътрешен конфликт. Външно се усмихваме, но вътре крещим. С времето това противоречие се натрупва като хроничен стрес, който може да се прояви в различни симптоми. Тревожност, безсъние, психосоматични оплаквания, като главоболие, стомашно неразположение и други. Пасивно-агресивно поведение е много често срещан знак, че човекът вече доста е прекалил в неотстояването на границите. Тук идва тънкият момент, в който в много крайни случаи потиснатият гняв избухва неконтролируемо. Много малък спор може да ескалира внезапно, защото зад него стои непроизнесеният протест от стотиците предишни случаи на преглътнатото не. Следваща точка – изтощение, бърнаут и здравни проблеми. Постоянното пренебрегване на себе си в полза на другите води до емоционално и физическо изтощение. Хората с свръхангажираност към чуждите нужди тотално пренебрегват сигналите на тялото и всъщност осъзнават, че нямат повече ресурс да дават там и тогава, когато вече са в бърнаут. Това може да се прояви като депресия, апатия или пък като силна раздразнителност. Имунната система също страда. Хроничният стрес понижава съпротивителните сили на организма, от което следват по-чести боледувания. Не е случайно, че скритият гняв търси изход през тялото. Психосоматиката свързва потиснатите емоции с симптоми като язви, хипертония, мигрена. В един текст образно се казваше, че чувството като объркано стрес, умора или неприязъм са сигнали за нарушени граници. Ако ги изпитваме хронично, значи сме позволили твърде много на околните. Следваща точка. Нездрави взаимоотношения и ролята на жертва. Когато един човек няма граници, той несъзнателно обучава околните, че всичко им е разрешено. Това привлича в живота му хора, които се възползват. В приятелства и в романтични връзки той може да попадне на партньори с егоистични или дори нарцистични черти, които с радост ще приемат, че светът се върти около техните нужди. Така безграничният човек изпада в перманентно неравностойна роля, ролята на жертва. Усещането, че е използван или че е даденост, или че просто се слива с другия. Порочният кръг се затваря, колкото по-малко се уважаваш, толкова по-малко те уважават и другите. Това може да доведе до емоционално насилие. Човек без граници рядко напуска токсична връзка, защото вярва, че не заслужава по-добро или се страхува да постави
граници. За жалост, отсрещната страна рядко се усеща сама, по-често продължава да прекрачва границите, докато не срещне съпротива. Следваща точка. Размити отговорности и хаос. В една семейна или работна система липсата на ясни граници създава бъркотия. Кой за какво отговаря? Ако един човек постоянно поема и чуждите задачи, другите може да се отпуснат и да спрат да носят своя дял от отговорността. Това пренатоварване кара останалите всъщност да регресират. Например, в семейство един родител без граници може да поеме всички задължения, а другия и децата да свикнат да не му помагат. В работната среда служителят, който не може да отказва, може да бъде затрупан с работа от колеги и началници и да стигне буквално до прегряване. Отново на пръв поглед той сякаш успява да се справи всичко, докато един ден просто не рухне. Важно е да осъзнаем, че поставянето на граници не е егоизъм, а здравословна необходимост. Без тях рискуваме да загубим себе си и да саботираме собственото си щастие. И както отбелязва клиничният социален работник Фара Тъкър, много хора, които се стремят да угаждат на другите, никога не са се научили, че са отделни личности със собствени нужди и предпочитания, независими от тяхната ценност за другите. Липсата на това знание има своята цена, но то може да бъде преодоляно с време и практика. И тук отваряме темата за уважението към себе си и поставянето на здравословни граници. Първата стъпка към промяната е осъзнаването. Нужно е да признаем пред себе си, че не сме длъжни да бъдем всичко за всички, че имаме право на собствени нужди, желания и граници. Отстояването на личните граници не бива да се възприема като акт на агресия към околните. Напротив, то е акт на самоуважение. Да кажеш не на прекомерни изисквания не те прави лош човек. То показва, че цениш себе си и времето си. Когато ние сами ценим себе си и времето си, другите също ни ценят повече. Тази вътрешна промяна в отношението към себе си често се отразява и навън. Хората започват да усещат новата ни увереност и по-трудно биха злоупотребили с нас. Разбира се, изграждането на умението да поставяме граници става постепенно. Ето няколко практически стъпки и съвети, които могат да помогнат в този процес. Първо, започнете с малки нета. Ако досега винаги сте казвали да, пробвайте първо с ситуации, които носят малък риск. Откажете покана или услуга, която наистина не можете да поемете. Ще откриете, че светът няма да се срине, приятелят ви така или иначе ще ви уважава и така или иначе ще си свърши нещата. И това, че един път сте му отказали, не е причина да прекъсне приятелството си. Второ, опознайте собствените си нужди и приоритети. Отделяйте време за размисъл. Какво ви прави щастливи? Какво ви натоварва? Кои са червените флагове, които не желаете някой да прекрачва? Можете да си запишете тези неща. Това самопознание ви дава яснота къде точно трябва да поставите граници. Например, ако усетите, че имате нужда поне от 1 час на ден за почивка насаме, това е граница. Комуникирайте я с близките си и я спазвайте. Следваща точка. Комуникирайте ясно и спокойно. Когато сте решили, че нещо е важно за вас, изразете го директно, без излишни оправдания. Формулирайте изреченията от първо лице. Аз имам нужда от, не се чувствам комфортно когато. Бъдете твърди в позицията си, но и учтиви. Ако някой нарушава границите ви, реагирайте на време. Спокойно, повторете своята позиция и обяснете защо тя е важна за вас. Настойчивостта без агресия е ключова. Посланието трябва да е, че взимате на сериозно себе си и очаквате и другите да го правят. Следваща точка. Приемете, че няма да угодите на всички. И това е абсолютно нормално. Някои хора може да не реагират добре на новооткритата ви асертивност, особено ако са свикнали винаги да отстъпвате. Даже по-вероятно е да не са особено доволни. Възможно е да срещнете съпротива, обида и гняв от тяхна страна. Това не означава, че грешите, поставяйки граница. Често това е техният начин да тестват дали наистина ще отстоявате себе си. С времето, тези, които ценят връзката ви, ще се адаптират и ще се научат да ви уважават. Да уважават вашите нета. А тези, които не могат да приемат вашите разумни граници, вероятно не са хора, с които искате да сте в близки отношения. Следваща точка. Потърсете подкрепа, ако е необходимо. Промяната може да бъде трудна. Особено ако дълги години сте живели без граници. Разговор с терапевт, самопомощ,
група, в която да работите, доверен приятел, може да ви даде една друга перспектива и кураж. Няма нищо срамно да поискаш помощ, докато се учиш да заявяваш себе си. Това също е част от грижата за себе си. Даже основно така. И за финал на нашето видео искам да кажа, че поставянето на лични граници е есенциално умение за психологичното, емоционалното ни здраве. То ни позволява да бъдем автентични и спокойни както със себе си, така и с околните. Когато уважаваме себе си и собствените си граници, ние учим и другите как да ни уважават. Това изгражда по-здрави, по-балансирани и по-удовлетворяващи взаимоотношения в любовта, в приятелството, в семейството и на работното място. Пътят към това не винаги е лесен. Даже никога не е лесен всъщност. Но всяко малко не, казано своевременно, е голяма крачка към едно по-здраво да. Да към себе си. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала и не дейте да забравяте също така, че промяната започва отвътре. Аз съм Алис Русева и до нови срещи!